Свети мъченик Филомен. Свети мъченик Филомен пострадал в 275 година при гонението на император Аврелиан 270-275 година. Завистливци донесли за него на управителя Феликс, че е християнин, и Филомен не отрекал това. Тогава забили в ръцете и краката му гвозди и го карали да тича. Изтощен от изтеклата кръв, той починал.